бръмбър ми се блъска в стъклото. Добре. Здравейте, приятели, добре дошли или добре дошли отново. Днес реших да започна нов влог, защото имам няколко нови неща, които искам да ви покажа. Първото е, вчера пристигна едно кашонче от Sensei Home с нови неща за вкъщи, които ще ви покажа и ще разпаковаме заедно. Също така имаме няколко нови неща от Юск и накрая ще се захвана с подреждане и почистване на една от нашите тераси, на която съхраняваме картофи, буркани, скисели краставички, компоти и така нататък. Всякакви такива неща, които обаче не е добре да ги пече слънце. Слънцето става все по-силно и все по-силно и затова трябва да спра да отлагам тази задача и да я свърша. Надявам се да ви е интересно и да останете с мен до край и така, да се захващаме. Първото нещо, което искам да ви покажа е как декорира холната маса. Просто вижте тези прекрасни червени лалета. Толкова са красиви и зеленото внася толкова свежа си пролет в къщи. Просто много ми харесват. Също така отдолу сложих една много красива книга, не само отвън, но и отвътре. Тя се казва Тайната на корейските занаяти. Сложих също така една малка свещичка и също тази броеница, която е супер красива и тя ни е подарък от Войчо. Също така реших да сложа тази възглавница на земята, защото предпочитам да ям обяда си в хола и обичам да сядам на земята, а не на дивана. На някой от вас може да ви е странно, но да, на мен ми е много приятно. И така, тук вече виждате отвореното кашонче от Sensei. Сега ще ви покажа и какво има вътре. Първото нещо, което поръчах, е една черна възглавница за дивана в хола. Ето така се вижда по-добре как изглежда. Тази възглавница струва 6,90 и в размер 40 на 40. Имах нужда от подновяване на възглавниците на дивана. Поръчах черна, защото е универсален цвят, но сега за лятото мисля да сложа нещо в бежово и в бяло, така че ще поръчам калъвки и ще ви апдейтна за това може би в някое следващо видео. Второто нещо е отново възглавница, всъщност имам две такива сиви възглавници. Това е едната. И това е втората. Сега ще ги отворя. Тези възглавници ми се иска да стоят ето тук, като може би тази ще я преместя и ще стои на друго място или в друга стая. А тези тричките ми се иска да стоят тук. Ето така, например, или нещо подобно. Като дори така сами по себе си стоят добре, но както казах, мисля да им купя калъвки и да ги преобразя за лятото. Взея ги в универсални цветове. Тези двечките са много светло-сиви. На камерата сякаш изглежда бежово, но всъщност е светло-сиво, мишо-сиво. И те отново са същия размер, 40 на 40, като тези струват 10,90. В принцип имах три такива възглавници на дивана на същото място преди няколко месеца, но ги махнах и реших да ги подновя с нови, еднакви, защото и трите бяха различни. Едната беше декоративна и дори не беше 40 на 40, беше някакъв супер нестандартен размер. А останалите две аз ги бях направила собственоръчно и то ужасно некадърно. Но просто бях хванала една голяма стара възглавница, разпорих я и направих тези двете малките. И на първо време беше добре и вършеха работа, но с времето станаха доста безформени, убиваха на моменти. Затова реших да купя три нови, да знам, че са си еднакви размери, пълнежи си един и същ и всичко си е наред. Сега следващото нещо, което поръчах е ето тази кутия. Аз лично такава кутия с салфетки никога не съм използвала, но бих искала да имам една такава в хола, например на холната маса или на бюрото ми, защото по принцип се храним тук и все пак е удобно да има салфетки в стаята. Така, ето я самата кутия. Черна, кожена. Имам забележки по изпълнението, не е брилянтно изпълнение. Ето вижте, има конци, които не знам как бих могла да премахна. За тази цена от 10,90 мисля, че става.
Иначе се отваря наобратно. Ето така. Сега, друго, за което бих я използвала, е съхранение на някакви неща, които не бих искала да се виждат. Например, тук могат да се крият дистанционни, зарядни, всякакви такива работи, които не искате да се виждат, а пък използвате. Ако е, например, в кухнята, тук можете да си скриете витамините, които трябва да пиете през деня, или лекарствата. И да, но можете естествено да си използвате и най-обикновена кутия, не такава предвидена за салфетки. Но да, ще се употребява в къщи, просто не ми харесва, че е така дефектно и не знам дали да я връщам, дали ми се занимава. Да, ще си помисля. Следващото нещо, което се вижда, е ето тази купа. Както ви казах, в предното видео поръчах още една такава купа за плодове от Синсей, защото останах доста доволна от предишната. Тази е на цена от 8,90 и отново е в матирано черно, по което аз съм много луднала последните месеци. Но като пристигна, установих едно нещо, което не бях забелязала, когато я поръчвах. И това е, че самите телчета са много по-нагъсто, отколкото на предната купа, която имаме. И аз си мисля, че е същата, но всъщност тя не е. Ето така можете да сравните тази и тази. Вижте колко по-нашироко са тук и колко по-наситно тук. Не знам дали това ме притеснява, но по-скоро останах леко разочарована, защото ми се искаше да е същата, но просто аз не съм преценила, че могат да заменят модела. И то с такъв, който страшно много си прилича с предишния, има съвсем малки разлики. Да, това по-скоро аз не съм го догледала. Но не мисля, че е чак толкова фатално, пък и те могат да стоят на различни места. И сега последното нещо, което остана, е скрито ето тук. Едно малко великденско зайче. То е дървено. Тази година съм направо обсебена на тема зайци. Вижте, пилета, кокошки, такива неща не ми представляват интерес, обаче като видя зайки не мога, направо се разтапям. Това е на цена 4,90. Бяло дърво, много ми хареса, много изчистено. Същевременно интересно, защото с едното уше е клепушко и мислех да го сложа тук на масата до лалетата, за да придаде и великденски дух към пролетния. Между другото, за първ път опитвам тази активия с киви, банан и манго. И по някаква причина бях забелязала само мангото и банана и като отворих беше съмнително зеленикава и се викам, леле, какво стана. Но да, много е вкусна, харесва ми. Здравейте, приятели, днес е нов ден.
Вече закусихме, тренирахме, оправихме се за деня и исках да ви покажа нещата от Юск, които си купихме преди няколко дни. Ето това са всички неща на куп. Първото е ето тази кутия. Това е кутия на колелца, която влиза идеално под нашата спалня и е супер удобна за съхранение на някакви неща, които не ви трябват всеки ден. Например, сезонни дрехи или пък някакви хавли, завивки за гости. Тя си има капаче, което се затваря много добре и штраква. Ето така. На ръка ми е малко трудно. Ето и от тази страна по същия начин. На височина не е много висока. Виждате една педя. Мисля, че беше около 19 см на височина. И ние вече имаме три такива, от които аз съм супер доволна. Стоят под спалнята и съхранявам в тях неща, които ми трябват много рядко. Например, бански костюми, хавли за плащ или дрехи за планина. Няма смисъл да ми вземат място в гардероба. И да, това е едно много удобно решение за съхранение. Така, второто нещо е тази декоративна възглавничка. Ние вече имаме една такава. Ето я. Просто много исках да са ни комплект, затова купихме още една, която пък много добре се връзва цветово и по материя с одеялцето, което имаме, което съм сложила в момента. Калъвката вече е изпрах и е готова за слагане. Идеално, вече изглежда много по-добре. Така, следващото нещо е ето това. Това дори не знам как се казва. Да, това се казва телескопична бърсалка за прах. Такова нещо лично аз никога не съм ползвала в моя дом. Баба ми едно време имаше едни такива много, много готини шарени като тъга, но те само вдигаха праха и според мен не вършиха никаква работа. Докато това ми се стори доста удобно, защото самата материя е такава, която събира прах. Не са онези на електризирани бодлички, които само го пръскат, ами е като микрофибър все едно. И на всичко отгоре с телескопична дръжка, сега ще ви покажа. И последното нещо са ето тези закачалки. Това са велурени закачалки и на мен лично са ми много удобни, защото допреди ползвах пластмасови закачалки. Ето такива. И много ми харесваха, обаче проблема е, че имат при самото производство доста усенъци навсякъде и някои по-деликатни дрехи ми ги закачат и ми правят бримки, което мен ме дразни. Също не ми харесва, че тук завършва по този начин и блузката като е малко по-деликатна, понякога остава ръбче, докато тези завършват много по-добре като рамо и самите блузи стоят по-добре и се запазват за по-дълго време и не стават с такива ръбове на рамото. И също така, понеже не са пластмасови, дрехата не се хлъзга и не се изслува, докато при тези ми се е случвало, просто тя се изслува, особено ако е с по-широко декулте, директно от едната страна си пада, което според мен не е удобно. И да, тези все още ги ползвам за някакви дрехи, понеже не съм си променила изцяло колекцията от закачалки. Но тези са ми вторите 10, които купувам, т.е. вече имам 20 и мисля с времето малко по малко да подменя всички. Аз лично съм много доволна. Единственото, което забелязах миналия път е, че този велур малко или много леко се рони, но това е само в началото. И затова се хванах и всички хубаво с една специална приставка на прахосмукачката ги прахосмучих. Изпадаха им всички незалепнали власинки и след това нямах никакъв проблем, нито по бели дрехи са ми оставили следи, нито нищо. Така че това при мен е като препоръка. Здравейте, приятели! Днес е нов ден. Минаха 1-2 дена, откакто за последно снимах, но днес най-накрая ми се отдаде възможност да се захвана с терасата и се надявам да успея да я приключа. В принцип аз съм доста подреден човек, но просто така се случи, че когато се преместихме в жилището,
Всички неща отидоха на някъде, бяха зарязани и малко по малко се опитваме през месеците да подредим всяко едно кътче в къщи, всяка една стая. Имаме голям напредък, но разбира се, има още много неща, които трябва да подобряваме. Предполагам, че доста от вас се чувстват по този начин и знаят какво е, когато имаш някаква разхвърлена стая или някакъв сектор, просто колко много мотивация трябва да събереш, дух и така емоционално да се настроиш, за да го започнеш това нещо и да го приключиш. Иначе все го отлагаш и си казваш, ох, това стои ето там, просто игнорирам, пускам шторите да не се вижда и така. Но ето, че дойде време и много се радвам за което. Просто нямам търпение всяко едно кътче в къщи вече да е подредено, да има установена система, всяко нещо да си знае мястото. Така е по-лесно не само за мен като домакиня, но и за всички хора, които живеят в един дом. Когато нещата са на точно определени места, всеки знае, вземам го, използвам го и връщам там. Живота е лесен, живота е песен. Иначе става едно търсене, къде е това, къде е онова, изнервяне и така нататък. Ние искаме да избягваме тези неща и да живеем спокоен и позитивен живот, така че Билянка се опитва да създаде система вкъщи. И така стига вече приказки да се захващаме с шетането. Така, плана ми за действие е следния. Искам да извадя всичко до последното нещо. Може би само без етажерката и този червен шкаф. Ето тук в трапезарията на пода да сортирам всички неща. След това да забърша всичко, да прахосмуча и да върна нещата, които са за тук, като се надявам да ги намаля с поне 50%. Даже имам надежда и за повече. По-голямата част от нещата ги извадих ето тук. Кацна ми птичко. Здравей. А какво си ти? Пиле. Какво? Добре, да. Така, тези буркани реших да ги оставя тук за сега, после ще ги оправя. Първо ще се захвана с оправянето на тези две касетки и най-вече на картофите, които са покълнани. Thank you.
апдейт, извадих абсолютно всичко и сега е време да прахосмуча и да запърша. Сега тук има едни петна, които пробвах да мина с мокра кърпичка и за щастие се махат. Ето. Така че сега ще почистя тук този перваз и после започвам да нареждам. Сега трябва да прегледам всички тези кутии с инструменти, да видя кое ни е необходимо и кое мога да изхвърля, защото има всякакви насъбрани неща. Сега реших да надпиша кутиите, понеже всеки път отварям всички, за да намеря това, което ми трябва. Влади също. И е много досадно, затова реших така да ги надпиша. Чакайте, че май имам правописна грешка. Да, проверих го. Тази рулетка, която имам предвид, е с О. Това не е руската рулетка, е рулетката за мерене. Много мразя О и У. Винаги ги бъркам. Сега ще ги залепя. Thank you.
стаканите ги наредих ето тук и ще стоят вътре, докато ги изядем, защото вече много силно пече на терасата и не е добре за тях. Също така, ето това са нещата, от които реших да се освободя. Това са всякакви кутии, които съм мислила, че ще ползвам. Бурканчета, тази тава вече е много стара и захабена. Кожа за буклук, който евентуално щях да ползвам и така и не го използвах. И всякакви такива дреболи, хартийки и картофите и лука, които вече не стават. Просто имам чувството, че освобождавайки се от всички тези буклуци, съзнанието ми се освобождава и то. Иначе всичко е задръстено. Иначе се получи страхотно, много е празно и вече като говоря канти, а преди не кантеше. Много хубаво. И така, много съм доволна как се получиха нещата. Всичко се изчисти идеално. Стана светло, просторно, направо светна. И на мен ми светна. Много съм радостна и съм много доволна. Сега трябва да изхвърля буклуците, трябва да измия купите, които използвах по време на почистването и да си взема едно душче и така да си почиваме да се занимавам с някакви приятни неща. Благодаря, че останахте с мен до тук. Надявам се да ви е било интересно и полезно. Ще се радвам да му дадете палец нагоре и да се абонирате с камбанка, за да не пропускате следващите видеа. А за сега ви пожелавам прекрасен ден, живот и много любов и до следващото ми видео. Чао!